Добър вечер, уважаеми зрители на информационната телевизия на България, канал 3. Вие гледате предаването Имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Казвам добре дошли направо на моите гости, без уводни думи и без особено представяне, защото каквото и да кажа за тях ще е малко. Изключително ми е приятно на гости да ми бъдат Валентин Танев и Герасим Георгиев Геро. Едни от най... Коя дума да използвам, защото ме гледат много в момента внимателно какво ще кажа. Да. Ако кажа добри, ще звучи много малко. Ако кажа интересни, ако кажа популярни, айде ще кажа едни от най-харесваните и обичани български актьори. На времето имаше звание народен заслужил, ние сме от тях, ние сме от ОА. Какво е това? Обикновени артисти. Аха, да. Добре, тогава не казвам какво е ОП, защото това е обикновен, да. Отиваш, предаването се наклана в много друга плоскост. Да, не, и не е добре да тръгваме натам, да. А бързам да дам думата на моите гости. Сега тръгваме, господа, много забавно, или поне се опитваме, то като вие присъствате някъде, няма как да не е такова. И хората най-вероятно винаги очакват от вас, като ви видят, да сядат да се спукат от смях, да се просълзят и така нататък. Обаче, за съжаление, днес си говорим за култура. Не, че за съжаление си говорим за култура, не си говорим за култура, но за съжаление, поводите, като си говорим за култура напоследък, не ни карат много да се смеем и да се забавляваме. Що се получава така? Защо? Усавате ли с усещането, между другото, че напоследък културата, нещо към което трябва да се цим, и всичко, което правим, включително и политиката, и всички останали неща, които правим в живота си, трябва да ги правим, за да можем след това да се наслаждаваме на... За да остане нещо след нас. Да. И то се казва култура. Така. А имате ли усещане, че културата не правим всичко, за да остане нещо след нас, което се казва култура, а културата се ползва, за да се свърши нещо друго? Точно. Това е лошото. Всъщност, винаги, когато политиката се намеси в културата, се получават такива стресени. Аз съм забелязал, че винаги, когато наближат избори, ползват културата. Да, или когато на политици нещо не така им трябва, винаги тогава се сещат за културата. То е много мимолетно. То е просто докато трае... Като за някакъв етнос. Да. И то трае много кратко, докато приключат изборите. След това, веднага на забравяне... Ами, културата напоследък е на така, нашата култура отива на много ниско ниво. В смисъл, слизаме на много ниски етажи, защото просто не се поддържа, защото културата не е приоритет на нито едно правителство и на нито една така управленска система. Ама това сега напоследък или по принцип? Ами, виж се, аз... Нашата памет не е къса. Това си го помня, че от 89-та година се случва това нещо. То не е, не можеш да кажеш последните 5, 10, 15 години. Това са сини 30 години. Така че и повече станаха. Да. И то за мен е целенасочено. И всички усилия на хората, които работят в тая област, и така бих казал, че в последните 6-7 години има едно закрепване. Не е ухолен живот, но има едно закрепване, има така някаква стабилизация. На съжаление с последните действия, тая стабилизация ще бъде нарушена. Тая стабилност ще бъде нарушена неминуемо е. Винаги така се случва. И това много е лош, много банален е примерът за казана и за дяволите и за това, че, защо няма на българския казан няма дявол. Казан, но ето виждате ли, едни усилия, които са плод на един труд, който е 6-7 годишен. Защото реформата в сценичните изкуства е от 6-7 години. И тя мина през много превратности и е в една фаза, която би могла те първа да се развива, да се подобрява, да се апгрейдва. Нали, тая хубава френска, българска дума от турски происход. Но не щеш ли някой се сети, че трябва да размаха някакви компромати и така нататък. И това нещо ще върне много назад нещата. Това винаги, аз винаги съм така казвал на колеги, които са директори на театри, защото съм се налагал да работя с много такива. Винаги съм им казал, не вкарвайте политиката в театъра.
Не вкарвайте политиката в културата. Защото, да, ние всички, които работим в на тези институти, ние имаме различни политически възгледи. Това е нормално, ние сме различни хора, но театъра, изкуството, то стои над политиката. Защото политиката е нещо временно. То е минава, заминава. След 5-10 години никой няма да помни сегашните имена на политиците. Но ето сега наближава годишнина на Радичков. Радичков и след 50 и след 100 години ще бъде един от гениите на българската литература. И ще си бъде Радичков. Да, той ще си бъде Радичков. Независимо какви ще бъдат политическите пристрастия след 50-100 години. Ето, заради това и е много грубо и грозно да се използва културата за политически цели. Добре, вие и двамата познавате изключително добре, защото стана на въпрос с господин Банов. Да, аз смея твърда, че е мой близък приятел. Работили ли сте с него? Да, разбира се, и в театъра, той като режисьор, аз като актьор. И оттам го познавам преди да стане политик, преди да стане министър. Когато стана политик, да ви питам тогава така, когато той започва да занимава с политика, вашето мнение какво беше? Дахте ли му съвет да не го прави? Или и мислихте ли си, че не... За мен е много глупаво да... Смисъл, не глупаво, да. Много нетактично да даваш съвет. Смисъл, той има здрава глава на раменете си, много добре се преценява. Единствено съм казал моето мнение, че смисъл, влезеш в политиката, ти неминуемо си подложен на... И ще ти се случи това. И то се случва. Няма начин да не се отцапаш от политиката. Искам да изкоментирам това, че аз го познавам много добре. Той е мой много близък приятел. Говоря в момента като приятел и като колега, не като министър. И знам неговите качества като един наистина достоен, честен човек. Не смея да твърдя по този казус, който се случи с... този случай с това... отделен казус. Това не е коментирано, това не е моя работа. Аз тук наистина обичам да спазвам законите на тази държава. Има си прокуратура, тя решава. Но не можеш да кажеш на един човек, той е виновен и да го залееш на помия, докато не са се произнесли съответните. Да. Когато той обявят, че е виновен, че има вина в това, което се случи, че всичко е автентично, което е, тогава обичате да се упражни закона. Но тогава, както презумцията, каква беше това? Невинен да доказване на противното. Това казвам, нищо друго. Но това, което се изля последните дни срещу този човек, за който твърде, че е човек с много голямо достоинство и работоспособност. Едно министерство, работещо министерство последните години, и това са благодарение на него. Така че, странно ми е. Българите имаме много здрав сън и услужлива памет. Защо казвам здрав сън? Защото аз не мога да си представя как тези хора, които се събуждат сутрин, с намерението да очернат, да оплюят, да развалят нещо, после си лягат вечерта и заспиват. Спокойно. Значи българин има здрав сън. А защо услужлива памет, казвам, с което мисля да приключа по тая тема? Защото много ми е странно, когато в парламента едни хора стават и говорят така, сино те никога не са били на власт. Те никога не са упражнявали властта, те никога не са били министри. Никога... И знаеш все едно, те са абсолютно дошли за първи път и говорят ни, ние имаме, виж, услужлива памет. Тоест, виж как хубаво забравяме. Да. И ти стоиш българин, стои и вика, ей, гей, как говори той. А той забравя, че преди 5-6 години, 10 години, този човек беше там и нищо не направи. Е, такива и ни въртят. И ние стоим, милите. Това е да гледаш една абсурдна пиеса, която не можеш да разбереш много. Всеки говори за нещо вътре, ти кажеш, Боже Господи. Ама не смееш да си кажеш, че не го разбираш. Не смееш да кажеш. Не се изложиш. Аз самия бих казал, че така, понеже познавам Боил от вече 15, ако не повече години, 20. Аз го познавам като директор на Хасковския театър. И съм преди много години там започнахме да работим шапката на Хасовския театър с Тодор Колев и Крико Разарян, Умира и Лесно, и познавам качеството му на менеджер. След това съм поставил там. И театъра, извън столичния театър, с най-добри резултати в продължение на 10-15 години беше Хасковския.
И не случайно Боил беше човека. Той беше виновника за тая, за тези резултати. След като стана заместник министър, те хората в самото министерство разбраха какви качества има. Те никой не го познаваше в министерството. Той не е партийна креатура. Той не е безпартиен. Това трябва да го знаят. Той просто е човек с качество. И резултати зад гърба си. И много сериозни резултати. Значи, последните няколко години Министерството на културата е в много, много сериозно стабилизирано. Всички системи са финансирани, въпреки че бюджета на Министерството на културата се качва с изключително милимунди. Но подобряването на системите вътре доведе до стабилизирането им. На работата на системите. В театъра, в оперите, в музеите, читалищата. И това нещо е благодарение на неговия къртовски труд. И на екипа му, естествено. Сега, аз искам да уточня нещо, Вали, извиня, че те прекъсвам. Сега, ние тук с Вали не сме застанали като някакъв вид адвокати на Боил Банов. Mm-hmm. Но просто, когато се излива от едната страна една течност, за да се уравнят нещата, за скачените съдове, да погледнеш нещата от другата страна. Смисъл, не може само да изливаш негатива. Ама не така е, защо? Аз това ви питам и по тази тема, макар да съм ви поканал да си говорим въобще за културата, но не мога да не ви питам по тази тема, защото вие го познавате, хората не го познават. Изведнъж гледат по телевизията, виждат един човек, за който почват да се излива, както вие казвате. Лошо, че едни ерзац хора, които се появиха в студията на всички телевизии, които изобщо не познават човека и неговата работа, но просто трябва да извършат една дейност, т.е. трябва да оплюят един човек. Мен това ми стана странното, разбираш? И се показва само едната страна. Аз имам един въпрос, който наистина мисля да приключа, защото няма смисъл да се потапим в тази неприятна лоша вода. Да. Защо този човек, който е имал тази разработка, в смисъл този запис, от 2015 година, сега сме 2019, сега излиза. Преди избори. Това ми е странно. Като си го записал, като си видял, че става нещо нередно, дай го веднага на прокуратурата. Много дай го на прокуратурата. Тя свърши работа. Защо той дори 4 години по-късно не го дава на прокуратурата, а го дава на някаква политическа партия. Виж, на тези отговори трябва... Тук оставаме Боил на страна. Не ви ли вас като хора от изкуството и хора, които... вие не че това работи, вие с това живеете. То това ви е живот. Факт. И не ви ли става наистина гнусно и неприятно, че цялото изкуство въобще може да бъде използвано за такова нещо? Да, това е много гнусно. Лошото, знаеш кое е още по-лошото? Че ти осъзнаваш, че в един момент ти можеш да бъдеш следващия. Да. И то с такъв лесен начин, по такава слека ръка, да те отчернат, да ти съсипят живота, семейството, работата, постиженията, които съм правил. Съвсем безотговорно. За не за дни, за часове. Това е най-страшното. Говорим за страх. И това се превръща в практика. Един човек, и когато обществото седи и наблюдава това, даже с едно удоволствие, че това има някакъв скандал, нещо такова, оплюване. Това става страшно. Това е страшното. В този случай това е страшното. И ако ние си мислим, че то ще мине, ще замине, не, то се наслоява в нас усещането, както в очакване на Годо се казва, постепенно свикваш с гадния вкус. И този вкус продължава да седи в нас, и следващия много по-лесно ще го преглътнем. Но нещо, което ще се случи, аз съм сигурен, сега, който и да поканят за министър на културата, защото това са хора, нали, писатели, режисори. Това още не е, прокуратурата не е излязла. Аз мисля, че тук ще има много лошо развитие. За кого? За който и да посегне да стане министър на културата. Ще се замисли доста сериозно. Много сериозно ще се замисли. Защото това е... Аз самия честно да ви кажа, не бих приел в никакъв случай каквото и развитие да има. Защото това виждаш
колко е лошо. Какъвто и да било пост да ми, да, да ми предлагат, аз не бих приел. Защото разбирам колко е подла играта. Тя е подла игра. Това не е игра на... това не е място, където да можеш да вършиш работа, а място, където да се вършат подли игри. Е така започваме да виждаме политиката. И да внимаваш какво говориш. Моята памет не е къса. Аз съм от това, живял съм в това време, което се внимаваше какво се говори. Как се говори, пред кого се говори. Телефона, не мавай тук тихо, излезем. Да. Ти усещаш какво се получава в момента пак? Сега стоим и никой не знае дали в момента не записват. Записват. В момента не записват. Извън разговора ни пред камери. Разбира се. Защото не може да си кажем много неща, но това е делови разговор, това е разговор между нас. А извадено от контекста, то може да излезе, че аз едно съм говорил за атентат срещу премиера. Или папата. Или папата, или ние имаме опит в това нещо. Да. Как се... Защото и там се оказа, че ние там сме. То па се оказа, че не е така. Виж, след колко 30 години се оказа, че... Не, човече сме съсипаха живота. Да. За какво говорим? Тук говорим за адекватни неща. Добре, да в същото време ние като общество винаги искаме... Да сипиш един човек е страшно нещо. Човека да се съсипва е нещо изключително подло и неморално. Да, ако той е съгрешил, той трябва да си поеме вина. Отговорност, да. Да, и да си поеме отговорност. Но биографията му в лично качество, в професионално качество, зад гърба му си остава неопетнен. Неоспорим. А в случая не е така. Да. А не е ли парадоксално, защото сега ние като общество винаги искаме, нали, да слагаме политици, управници, да, най-хубавото, което може да си пожелаем, там да отидат най-кадърните, най-можещите, най-знаещите хора. Кой можеш, знаеш и кадърен човек, сега ще си остави кариерата и ще отиде да стане министър да... Как ще си оставиш кариерата за отидеш да те учебен по този начин? Аз години наред предлагам това нещо. Ето това се случва, разбирате. Нали се в България нямаме политици? Нали викат, вие си ги избрали, все не знам. Нали сме Европейски съюз? Той изпълняваме европейски директиви, съобразяваме всичко там, ни казват как да се отнасяме с етносите. А те самите те не се отнасят. Така няма значение. Ми, що сме така, не може да се оправим, няма кой да излезе от нас. Да не назначат служебно европейско правителство. Германец за министър на финансите, французин за министър на културата, такива неща. Разбира, и тогава какво? За секунди, за месеци тези хора ще бъдат превърнати в най-черните, ще им се намери дамлата. И това е. И там не може да се оправим. Знаеш, че има един такъв случай в българската история, след Съединението на България, министъра на финансите е наистина германец. Ето. И знаеш какво се случва? Понеже хората от източна Румелия, които са имали данък само един десятък. Това е била данъка в турската империя. Тъй. Но сега вече при създаването на новата държава, той иска да въведе прогресивен данък. И в Сливен, до Стария Бряст, те отиват на посещение финансовия министър и други така на митинг отиват Съединена с България и те го погнат с камъни. Защото той иска да въведе прогресивен данък. И от тогава финансовия министър, той германец, си взема шапката и повече не се връща в България. Сега е А това е много прилична, между другото, тази история много прилича на тази другата. Да, това говоря. Го има в... Знаеш, преди години, преди 3-4 години играех една страхотна постановка на страхотна драматургия, господин Балкански, на Георги Данилов в Младежкия театър. Над 105 представления сме изиграли. И когато го играехме в този период, примерно 5 години, имаше примерно 6-7 пъти избори. И хората, като идваха гледат тази постановка, излизаха и казаха, не може, как сте го направили пак точно? Не. Не сме го направили. Той е преди 100 години написал това нещо. А те викат, аз звучеше страшно. Идеално си пасва на съвременната вчерашен вестник. Как си го написали? Той е страшно. И вътре изговорените, текста го помня много, добре, изговорените неща от господин Балкански, как се правят избори. Гочово и Дочово. Прекъсваме, изключително интересно, но за съжаление трябва да спрем за реклами. Прекъсваме за кратки реклами, след което се връщаме. Това е на телевизията рекламата. Колко е лесно се работи с Пуц. Ето ни отново, уважаеми зрители. Връщаме се втората част на Имате думата. Продължаваме, надявам се и за вас, интересен разговор с моите гости, Валентин Танев и Герасим Георгиев Геро. Говорим си за... Започнахме да си говорим точно преди рекламите за представления и така нататък. Ще ви задам въпрос така. Всъщност, вие в момента сега изключително заети сте и по принцип, като
се обаждах да се разбираме за този разговор, беше трудно, нали, да непрекъснато пътувате. Когато и някой да съм търсил, нали, от вас, винаги вие постоянно сте на репетиции, на представление, на турне, на срещи и така нататък. Сега работа, предполагам, в много неща едновременно правите. Аз съм сигурен, че и днес ще, идването ви тук ви коства някакво усилие и пренареждане в програмата. Ама аз съм на принцип, значи, като чуеш колеги, аз като чуя колеги, които се оплакват, че нямат работа, че нямат представление, за мен това означава, че леко ги мързи. Или не могат. Не. Сега не казвам. Не. Казвам. Не, това не е вредно да се казва. Да. Естествено, всеки си има, в смисъл, всеки има някакъв капацитет. Не, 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 че не могат да играят, а не могат да се оправят в тази ситуация. Това им предвид. Не. Ама не. Да, бе, той има всякакви стечения на обстоятелствата, но човек... Работа има доста. В момента театрите работят на пълна мощност. Аз това искам. Всички театри. Задам такава въпрос. Всички държавни, частни трупи, альтернативни... Ако искаш да работиш... Има работа. Да. Ама и телевизията върви, като гледам. Те са свързаните. Ако искаш да говорим, леко само ще отворя темата много бързо за тези така наречените мечки. Аз казвам, че единствената държава, в която, нали, наричат популярни си известни актьори животни, това е България, нали, мечка. Аз не съм чул, нали, чакали, вълци да им викат други. Няма значение. Има конкретни ситуации, в които мечка си отива. Самото животно си отива. Значи, това, че ти се чувстваш като животно и работиш като животно, това си е твой проблем. Но това е един човек, който е натрупал някакъв опит, става някаква популярност. И то, чрез работа си в телевизия, което работа са вършили. Аз не си спомням да са викали на времето на Стоянка Мутафова, на Георги Калянче, на Георги Парцарев, на Никола Анастас, на всичките големи актьори, народни артисти, да са им казвали мечки. Не, казваха им народни артисти. Да, а те бяха. Цяла България ги познаваше от телевизията, защото не съмнявам се цяла България да идва всяка вечер в Сатиричния театър на театрална постановка. Извинявайте, колеги, но дайте малко да... А като погледнеш репертуара, на който играем с Валя, заглавата изобщо не мога да кажа, че са под... Нали... Нека да заповядат всяка вечер с нас. Но да това заповядат, отдавна... да видят как си, колко работим, откъде се връщаме, къде пътуваме, колко текстове учим, каква натовареност имаме и да заповядат и те да бъдат мечки. Аз поне, това ви е интересно, понеже с Геро преди години сме работили по едно представление, си спомням, като идваше на репетиция, идва и вика, чакайте само, почваме, секунда само, защото бърза, закъснява от някъде, идва нещо, хвърля раници, само секунда да сета, ние тук какво правихме, а кое е представление? Да, само да текста, некой ще ми каже ли как почваше само, за какво говорим, за това говорихме, да. И това ми направи впечатление, толкова много. И до сега е ходил на едно място. Говорил е един текст, учил, сега хората не разбират, нали, то там не е просто да четеш един текст, нали, то в крайна сметка. И свършваш едното, отиваш на другото място, почваш другото, там бързаш за някакво детско представление, после за някакви среща с не знам си кой. Мисля, че всички колеги, мисло, които... Просто и неработещи хора. Колеги, които са търсени, да, които се вършат добре нещата, са на този режим. Не само в България. Да. В целия свят. Но ние, пак казвам, българина, много здрав сън има. Много здрав сън. Абе, има едно такова нещо. В България ние не обичаме да уважаваме труда на други. А това е много важно. Да се уважава труда на човек. Това е важното. Да. Ние си мислим, че така останало е в нашата народна психология, че по андрешковски начин може да спечелиш едни пари и така не е. Да останеш един човек в блатото с парата. Да. Не, това се, пари се печели с труд. И ние, това трябва да си го забием главите. А ние просто се трудим. Ние сме едни хора утрудени. С нощи имахме представление двамата с Геро. Ние смъкваме по кило и нещо за Геро. Не аз толкова. Не смъквам, не знам защо не смъквам. Той не знам не нещо, има нещо, сигурно. Но който иска аз играй на обрат. За час и 45 минути двама души. Да кажем в Елин Пелин, колко от колегите ми, които твърдят, че са качени на високия стълб, там на високото изкуство, са ходили да играят на хората в Елин Пелин. Те хора... Не е ли като се качиш на високото стъпало на изкуството, къде ще ходиш в Елин Пелин? Не, точно обратното е. Напротив, тези хора също заслужават да видят театър. Точно добър театър, казвам добър театър, защото имаме и лоши попадения в нашето. Но не може да ставаш под общ знаменател всички.
Аз много мразя определенията някой да стои да каже това е хубаво, това е лошо. Как? От кое място, от коя кабанария го казваш? Кой си ти, Господ ли си? Кажи, мен това ми харесва, не ми харесва. Е едно. Но това е лошо, това е хубаво да даваш определение, това е за мен е подсъдимо. Защото ти не можеш да налагаш мнението си на другите хора да даваш определение. Няма как да стане. Добре, Ражда, особено в изкуството. Особено в изкуството. Хубави неща, защото сега ще вземе да стане цялото предаване, ще стане такова много някакво мрачно. Не, мрачно. Казваме нещата как стоят. Мога да напудрим много хубаво. Да. Да кажем тук, че стане всичко идеално. Не, казваме нещата как са. Естествено, че Пловдив, Европейска столица на културата. Че какво по-хубаво от това нещо? Не, и това го... Страхотен спектакъл в момента ще излиза там Одисей. И това ще да го черним. Ама не... Виж, този скандал с министъра на културата на гърба на Европейска столица на културата. То всичко е... Всичко е... Абе, да се натиснем е така, бе. Да натиснем зелника отгоре с камък. Как? Защо? Ма как, бе? Вие давате ли сметка, че такова нещо не се е случило в България? Като Европейска столица на културата. Кога е имало в България такова нещо? Нека да си върнем историята 30 години назад. А знам ли какво значи това? Те може не го осъзнават. Това е целият обектив е обърнат към този град, към тази държава. Да. Целият културен обектив. Добре, виж, цяла Европа. Вижте се, значи цяла Европа си обърнала фокуса към Пловдив. А ние, в България сме си обърнали целия фокус към нещо... Е абсурдно това. Към нещо, което е фърнено в пространството като пиратка, без нищо да се знае кое, как и защо, обаче там. Ромо Велики играе в Малък градски театър зад канала, който е мой театър. Мисля, че така е най-добрата трупа в България. Казвам го абсолютно с... Ромо Велики... Няма значение. Айде, моля ви се сам малко. Скарайте се сега, моля ви се. Дюремат, велика. Това от Народния театър, какво разбира от... Да, еми народни артисти. Други сме заслужили, други са народни. Да. Дюремат, велик автор. И вътре Ромо Велики, последния римски император, казва една велика реплика в началото. Искаш да прикриеш голям скандал, инсценирай малък. По повод, че министъра на финансите му фейкал с хазната, която била празна. И за да прикрие това, инсценирай някакъв друг. Фалита, разрухата на империя. Същата работа става тук. Искача нещо, значи трябва да се прикрие нещо друго. А ние стоим перили в поглед в телевизорите ли, и си викаме, ей, гей, Коста, гей, какви такова, гей, Коста, тази държавата. По същия начин, ето виждате как са циклични тези глупости, по същия начин, когато имахме договор с Лувъра и там се показваше тракийското съкровище, а Лувъра е, бих казал, е Лувъра. Центъра е емблемата на световната култура. Факт. Една от емблемите. И там се показваше такива съкровища. И един скандал за хонорар. За хонорар. Недоизяснени отношения. Помете абсолютно всичко. Имаше и още един скандал. Защо в делегацията пътува от този журналист, а не онзи? Да. Какво е това? Вие разбирате ли? На нас не се случва нещо на 20 години веднъж. Или специално с Лувъра ние не сме имали друго такова преживяване. И ние го помитаме с някакви перашки скандали. Сега в момента Министерство на културата има договор с Ермитаж, с Третьяковска галерия. Това е грандиозно. Вие давате ли си сметка какви са тези галерии? И отново, пляс! Имаме Европейска столица на културата. Отново един скандал. Това е... Предния ден, преди да стане скандала, Ало Банов, се върна господин Банов от търг, да, на който беше купил изключително карта. Ценно нещо. Важно за българската история въобще. И то... Не просто отишъл да го купи, защото взел си в джоба едни пари, отишъл да го купи. Как се забавиха преди да той да обяви новината, че е купено, тогава да залеят, нали, казана с катрана. Но изпуснаха го. Нищо. Това е нещо, което е
парадоксално, ама грозен парадокс в нашата народна психология. Добре, аз между другото сега като ви слушам и някакси си задавам въпрос, защото сега в този конкретен случай ние започнахме с разговора, че нито ще адвокатстваме на господин Банов, нито в казуса ще казваме дали това е вярно или не е вярно. Там има прокуратура, тя да си решава. Има си да, институции, които ще кажат дали е вярно и ако това, което пише в и звучи в записите, е вярно да си носи отговорност. Но говорим за личността и за маниера на поведение и за начина, по който бива употребявана културата. Въобще, не, тук не бива употребяван господин Банов в качеството на министър, се употребява културата, както и Геро казва, че за пореден път преди избори. Всички тия неща, които дадохте примери, тък му случи нещо хубаво и веднага то бива затапвано с нещо отвратително, което в повече случаи не е вярно. Как ви се... Чуди ви се, каква ви е мотивацията, как ви се работи в тая ситуация? Защото странно, наистина, залите непрекъснато са, винаги са пълни. Като тръгнеш да си купиш билет за някой, особено тук по Раковска, като в София, като ти, що няма... За другата седмица няма. Да, ма няма за... Особено пък извън столицата, хората много са загладнели за качествени неща. Като кажат, че другия месец ще има и представление и 20 дена преди представление няма билети. Хората ходят. В същото време, обаче, много коментират. Говорихме си и за мечките, и за отношението, и това хубаво, това лошо и така нататък. Непрекъснато някаква критика и така нататък. В публичното пространство никога никой не някак си... Вие не живеете, че не се признават хубавите неща, които се случват. Не живеем с усещането какви хубави, прекрасни театри, с прекрасни актьори, с прекрасни постановки, текстове, режисьори и така нататък. Не само театъра, погледни и киното, да, кино, успехите на киното последните години. Музика... и така нататък. Има нещо, което не живе, има процес, който се събужда. Така, и като живеете с това усещане, че то не бива оценявано, въпреки че се случва, а винаги на дневен ред стои лошото, черното, кафявото и така нататък. Как ви имате мотивация? Кое ви мотивира да продължавате да работите и въпреки всичките тия неща, вие да продължавате да инвестирате своя живот, не само времето, работното, ами целия си живот, инвестирате в това да продължавате да творите и да сте в тази сфера? Не знам, най-лесно да се откажеш. Най-лесно да кажеш, това не става. Или няма смисъл. Напротив, търсиш смисъл. Всеки един ден търсиш смисъл и всеки един ден защитаваш това, което правиш. Да. И аз мисля, че това е основното, което всеки един от нас трябва да върши. Достава ли удоволствие? Чувствате ли, вечер, като си легнете, чувствате ли, имате ли здрав сън, така да питаме? Нашия сън не е толкова здрав. Защо психически не сме добре? Не сме добре. Да, не е понякога лично. Но виж, ако не си, като си вършиш работа, като я обичаш, да, това е смисъла. И когато долу има публика, която те чака да си свършиш добре работата, която очаква от тебе, какво ще правиш? Ще вършиш. Да, всички тези глупости на тоталните бит, трябвало страхотно да ти... Да, умерзяват те. Просто ми става неприятно такова, че като умърсяване някакво. Но щеш, трябва да продължиш. Може би, защото е там в залата има един, двама, трима, пет, сто, които мислят по друг начин. Сега, от тази година с господин Кръстев... Той като художествен ръководител, аз асистент и Весел Бабинов асистент. Кой там, Малинко ли? Да, взехме клас в Любен Гройс. Колежа Любен Гройс. И ни прекрасни деца. Любен кой? Любен Гройс. Шигувам се. Ни прекрасни деца, с които работим вече половин година. Сега имаме изпит първи семестър. Там намираш смисъла. Защото виждаш едни хора, млади хора, които са като един бял лист. И ти трябва да напишеш на този лист нещо смислено и нещо, да дадеш някаква насока на тези хора. Аз с първи ми разговор с тях казах, за мене има място под сънцето на всяко едно изкуство, на всяка една форма на изкуството. Не мога кажеш, това не трябва да има, това трябва да го има, те са правилни, те не са. Не! Всеки има право на изява, която той прецени. Само, че аз имам едно пояснение. Когато вършиш нещо с държавни пари, който държавата ти ги е дала. Трябва да свършиш работа, която държавата ти определя правилата, по които да изхарчиш тези пари и да направиш тези пари. И да направиш така, че тези твой продукт да стигне до повече хора, защото това е целта на изкуството. Когато казваш, или когато за теб публиката не е приоритет,
обаче го правиш държавни пари, това за мен е проблем. Продай, заложи си апартамента, продай си колата. И прави. Направи каквото искаш. Никой няма да ти каже копче. Защото това са твои пари, ти се решил по този начин да ги изхарчиш. Но не мога на присъстващите. И майките, и лелите да го гледат в хола и така. Но пари, които са. Те са нашите пари тези. Единствено имам проблем с това, но иначе всеки има право на каквато и да е форма на изкуство, да се изразява по която и да е форма. И аз съм за това нещо, защото там се ражда, там е богатостта на изкуство, палитрата, дагата. Иначе всичко става черно и бяло. Хубаво лошо. Разбира се, и ще се възникнал по естетика, научиха, не по кое научиха. Да, вижте каква хубава снимка са ни сложили за на фон за разговор. Сега я виждам, между другото. Много подходящо. Това на кой си ти? Добре, аз това щях да питам, понеже ни остава минута до края на разговора, и мисля ли някакси по-весело да завършим. И кой е сега от двамата? Ми, аз съм този по-тъжния, защото по-младите хора винаги са по-весели. А Валю е... Като по-млад. 32 годишен. Запазен. Ама си приличате малко, признавам си, да. Не знам кога колегите си ви правили снимката, но да. Добре ви се получи. Как ми искате да завършим разговора? Да оставим усещането, защото накрая е важно какво става. То като и в пиесата върви, ама накрая е важно как ще свърши накрая. Не усех махина. Добре иско. Ами... С весело ли да завършим? С тъжно ли? С неутрално ли? Абе, не знам. Не знам, не е много приятна ситуацията, но... въпреки всичко. Ставаш, изтупваш си коленете и продължаваш. Има защо. Да. Аз мисля, че трябва да завършим с разум. Значи трябва всеки един от нас да мисли какво приказва преди да... Да свърши нещо. И преди да го каже. Пази човека. Човека е важен. Това е много... Ето връщаме се към хубавата сталинистка... Хубав сталинизм. Човек има проблем. Ест човек, ест проблем. Да. Нет човек, нет проблем. Да, понеже господин Геро каза, човек. Че трябва да завършим с разум. Предполагам, че господин Геро трябва да е последния там аса, който ще завърши разговор. Щом ще завършваме с разум. Някой, все пак някой разумен човек да се изкаже. Господин Танев, последната дума е ваша. Факт. Това казвам. Да. Пази човека. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. Надявам се да ви било интересно. Днешното предаване на мен беше изключително приятно. На гости да ми бъдат Герасим Георгиев Геро, Валентин Танев в Имате думата. Останете с програмата на Канал 3.